Ако се чудите дали Incogni или Delete Me е по-добрият избор за защита на личните ви данни онлайн, сте на правилното място. В това видео ще сравня и двете услуги за поверителност и ще ви помогна да решите коя може да ви подхожда най-добре. И ако мислите да се регистрирате, ще намерите връзки към специални оферти в описанието подолу. Да започваме! Incogni и Delete Me и двете премахват вашата лична информация от базите данни на брокери на данни, които продават или споделят вашите данни с рекламодатели, спамери или дори измамници. Incogni е управляван от същата компания, която стои зад Surfshark VPN, което означава, че разполага с богат опит в областта на поверителността и киберсигурността. Той автоматично изпраща заявки за премахване до десетки брокери на данни и ги следи с течение на времето, за да гарантира, че вашите данни няма да се появят отново. Delete Me работи по подобен начин, но използва малко по-ръчен подход. Експертите по човешка поверителност се грижат за процеса на отказ и изпращат подробни 3-месечни отчети, показващи кои сайтове са премахнали вашите данни. Така че, докато и двете услуги постигат една и съща цел, Incogni се фокусира повече върху автоматизацията и удобството, докато Delete Me акцентира върху персонализиран практически подход. Следващо, покритие и региони. Incogni в момента поддържа потребители в САЩ, Великобритания, Канада и Европейския съюз, а списъкът се разраства. Delete Me основно се фокусира върху Съединените щати, където обхваща стотици брокери на данни, така че ако сте базирани в САЩ, Delete Me има малко по-широко местно покритие. Въпреки това, за международните потребители, Incogni е ясният победител, тъй като обхватът на Delete Me извън САЩ е много ограничен. Сега нека поговорим за цените. Incogni предлага два основни плана – месечен и годишен абонамент. Месечният план е около $13, но годишният план идва с голяма отстъпка, което го намалява до само няколко долара на месец. Има и семейния план, който ви позволява да споделяте защита с до 5 човека, което го прави най-доброто съотношение цена-качество, ако искате да защитите цялото си домакинство. Delete Me, от друга страна, струва около $121 годишно за един потребител или $229 за двама. Няма месечна опция, така че трябва да платите за цяла година предварително. Така че, когато става въпрос за ценообразуване, Incogni ясно печели. Значително е по-достъпно, особено ако изберете семейния план и разделите разходите. Какво ще кажете за леснотата на използване? Incogni е изключително лесен за настройка. След регистрация, просто потвърждавате идентичността си и системата автоматично се грижи за заявките за отказ. Можете да следите напредъка директно от таблото си и да получавате актуализации, когато брокерите потвърдят изтриването на данните. Delete Me също разполага с удобен за потребителя табло и изпраща подробни 3-месечни отчети с екранни снимки за прозрачност, но процесът отнема повече време, тъй като голяма част от него се обработва ръчно от техния екип. Ако предпочитате автоматизация и по-бързи актуализации, Incogni има предимство. Ако искате най-автоматизираната, достъпна и международно подкрепена услуга за премахване на данни, Incogni е по-добрият избор. Но ако живеете в Съединените щати и предпочитате подробни ръчни отчети и резултати, проверени от човек, Delete Me може да си струва по-високата цена. Ще намерите връзки към двата услуги в описанието. И ако се регистрирате чрез линка по-долу, ще получите най-ниската налична цена за вашия план. А ако този видеоклип ви беше полезен, не забравяйте да харесате и да се абонирате за повече съдържание за поверителност и сигурност. Благодарим ви, че гледахте!